Здравейте, приятели, казвам се Христо, който е във Велико Търновско, сега на 24 февруари 2024 година, 10:30 часа. Обучение по ашвадисване в Шемшево. Заповядайте, се събереме доста хора в центъра на селото, после се местим на друго място и времето от сега го дава доста топличко. А на 25 февруари в неделя ще има детска работилничка за къщичка за птички в село Пушево. Там сборния пункт е на улица 10, номер 12. В Пушево, неделя 25, детска работилничка за къщичка за птички. Който е с деца, иска да се събере с още хора с деца и да правим заедно къщички. Има много заготовки, там ще бъде доста забавно, за да присъздадем домове за малките птички. Всеки ще може да си вземе, който си направи. Така че прекрасни възможности тази събота и неделя. А тук едно интересно дърво вишна. Какво е интересното за него? Май друг път съм го показвал. При 16 години, като се заселихме тук, и то беше почти изсъхнало, само едностранно живо. Диаметъра му е около 30 см и по-голямата част от сечението беше мъртва, като в тая посока, където е то отрязания клон, имаше само един клон към къщата, останал от самата вишна. На него бях присъдил, всъщност вижте разклонението, чепестата част, това е чепа, който е бил от главното стъбло и е от сам клона. Този клон 16 години си живя, на него даже имаше калеми с череши. Дойде и неговия ред да му приключи жизнения цикъл. Междувременно вишната изкара нагоре един пич, който също съм присъдил с по-хубава вишна. Има калем и така. Тази едностранна вишна продължава доста силно да поддържа. Това е интересно. Умиращо поне от 20 години умиращо дърво. Жената, от която си купих нашия прекрасен двор, каза: Христо, тая вишна беше чудесна, но умира. Този разговор беше преди малко повече от 16 години. Вишната не и се умира. Желая на всички съзидателен успех!